Преди малко имах разговор с момче, което е ученик и то ми зададе въпрос, в който под някаква форма не е съгласен с мнението на друг човек. Това, което му казах обаче, че има понякога ситуации, в които по-скоро е важно да тренираме умението си да приемаме хората такива, каквито са и да разберем, че те правят най-доброто, на което са способни, а не на 100% сме съгласни с тях. Можем да приемем човека такъв какъвто е, без да сме съгласни с това, което той казва. Така че, замислете се, когато тръгнете да критикувате някой около вас, дали това наистина е най-доброто, на което сте способни. Какво наистина би направила любовта в тази ситуация? Един урок от духовните ми учители, от всички ментори около мен. Не съди хората, защото не знаеш каква битка те водят. Желая ти успех, бъди благодарен за това, което си и имаш.